Здравейте на всички YouTube последователи и на всички хора, които ще видят това видео. Днес реших да направя един мини влог за вас и реших след дълго мислене, не чак толкова дълго, да си пострижа косата, както беше преди година, година и половина, т.е. това голямо нещо сега, след да отида да го разкарам, защото много кофти сутрин наставаш, трябва да се оправиш косата, насама там, пък искам малко да сменя прическата. Така че хапвам и отивам да режа косата. Айде! За днес менюто ще бъде риба. Взех си филе от бяла риба, филе от акула с малко чеснов сос. Мисля, че се стоплихме. Дам. Цвърчи. Така. Мисля, че е супер. Сега трябва да изваря обаче, затова трябва да пусна телефона. И ще се видим после. Айде, тръгваме. Вземем асансьора. Отиваме да махнем това. Не за последно са такава дълго коса. Може би на зима пак ще я пусна. Но сега да е топло. Така че, айде. Ето салончето е тук. И ето го, крайният резултат след фризьора. Мисля, че се получи доста добре. Миналото година по това време бях пак така. За лятото е идеално, по-лекичко. Няма да слагам гелове, спрейове и работи. Мисля, че така е добре. И така, хора, това е краят на днешният мини влог. Ако ви е бил интересен, дайте палец нагоре, абонирайте се за YouTube каналът ми. Ако не ви е бил интересен, вот така. Чао и до скоро!